Сваляне на броня Tesla Y 23 година. Така. Този тампон се изважда и така излиза нагоре. След тези двете тампончета издърпваме уплътнението и така има лесен достъп до тази кора. Тя е на щипки и тук са гайките на стопа. Ето, изкарва се уплътнението. По-лесно се изкарват този тампон е изкаран. Изкарах и тази лайсна. Тя е на ето тези стандартните щипки. И тук има някаква друга щипка, за да мога да отворя кората, да си направим малко място. След развиването на двете осмички, които са ето тук на стопа, стопата е на две щипки, горна и долна, и просто излиза назад. Ето ги дупчиците и щипките две и просто излиза назад. Така и този стоп излезе тук малко по-трудничко, малко се заяде, но пак излезе, няма проблеми. Това го правим, за да може да развием ето този болт. Следващото нещо е как се откача буксата на стопа. Ето това червеничкото нещо. Така. Това влиза навътре и трябва да се извади навън. Червеничко трябва да се извади навън. Така. Сега внимателно се отваря тази лайсна. Тя има ето 3 щипки от този тип и тези. Това е достатъчно. Лайсната отваряме заради това болче. Но това е достатъчно. Няма нужда да се сваля цялата лайсна. Така. Ето го, 8 мм. И от тази страна. Една щипка насам. Сега развивам тези 10 мм. Вече сме отдолу на колата. Сега тук имаме болчета и щипки. Болчета, щипки. Болчета, щипки, болчета, щипки, болче. Болче. 2 щипки, болче. Развиваме ги. 4 болчета с периферия, 2 без. По отбелязването на бронята ще запомните кое къде е било. Щипките също са различни, 2 от този тип и 4 от този тип. Също не може да се обърка на бронята къде е, кое е. Няма проблеми. Сега започвам изкарването на щипките от страни. Открих, че пластмасата е една идея по-гадна от другите коли, затова успявам с ето това шилце да бръкна и да надигна ушенцето. Само един момент ще се опитам да го фокусирам. Ето е така. Там се вижда езичето е черното. Така успявам и вече я дърпам навън.
но с една ръка не става. Така, продължавам нататък. Така, след това откопчавам тези горе, заради които махнахме стоповете и заради този болт. Ето, откопчени са и тук. Така. Тук как успях да го направя, бръкнах тук отгоре и с пръстите успях да го откопчея. Не са толкова стегнати, както тези, както страничните не са толкова стегнати. Сега да видим от другата страна. След това се издърпва бронята назад. Ето тук тези щипки. Сега са разкопчели до половината, но когато мина от другата страна, ще се разкопчеят целите. По принцип, когато има парктроник, ето тук има букса. Ето тази букса, но в момента няма. В момента няма парктроник. Това е по-лесно за мен. И така, ето бронята е свалена. Ето ги тези щипки. Ето тези ушички влизат в тези щипки. Тук е закачен парктроника, когато го има.